Охо. Сега тук така мога да се разбързаме. Ето факлите. Спринт. Сега остават още само двама човека. Чакайте да го бутна малко това. Така. Сега. Какво са бъгна тук? Ето. Готово. Сега къде ще намерим другите хора? Ми е много интересно. Ето тук е един. Вярно, че на протеста убих. Значи, Арсия. Сега тук така. Сега минаваме тук. Още един човек. Сега трябва да намерим един човек. Вече намерих. Его. Трябват ви 5 човека. Да знаете. И сега гледайте какво ще стане. Сега Blood of the Blood God. Сега гледайте какъв як позел станах. С рукца. Сега ще ви покажа как да вземете един череп. Това е доста лесно. Не ви трябват никакви хора за събиране. Просто влизате в замъчето. Лесно е. Минавате от тук. Така. След това цак. И тук се отварят портите. Да се пръстича мъничко. Сега скок. Ето, взех си шлем. Това е по-скоро череп. Сега какво да ви покажа? Сетих се. Сега ще ви покажа как можете да сменяте размера на козата си и влизате в ямата, излизате по-малък или